Уху. Измръзнаха ми, да не казвам какво. Една потна биричка. Закъснявам, валиме дъжд, но поне съм по официалните панталони. Миленькото. Аз не моля да я дингна. Алло, Антони Джошуа. Голямо газане, до коляно. Ей го е. Малко си надевелява. Здравейте, продължавам влоговете. Аз всъщност ги снимах през цялото време, просто спрях да ги обработвам, защото ми се случваха много неща в живота. Ето я една. И е много интересно. Този влог съм още на старата си работа. Още не знам, че ще се контузя много тежко и ще спра със спорта за един месец. Имам още коса. Много неща се случиха тогава. Най-интересното е, че помня колко бях смачкан тогава и колко беше тегаво. А сега като си гледам кадрите, си изглежда много хубав ергенски живот. Също е интересно как имам някакви тичания, дето са примерно 6 минути пейс на километър и си мисля, че съм бог. И се забавлявам супер много. А сега вече ги тичам по 4 минути пейс и си мисля, че съм бавен. Така че интересен прогреса. Разделил съм влога на няколко части. В този епизод минаваме по стъпките на Алеко и Софийския маратон. Приятно гледане. Днеска с 12 набягах едно момче, което каза, че е най-бързото от класа. Бягахме с 100 метра и го набягах с... Супер, това е, защото си наследила на Войчо гените. Записваме акустични китари за новото парче "Ще летя". Ани го удря той през главата и той пада на земята. Ако се паси? Да. А това го измисли нещо друго. Да. Краката са ми още на камък, но ще стане това стичането. Първи 5 км, в които не ме е болял коляно от сигурно 5 години. И си имам баничката, която Елея ми даде. Борисчето е готово и ни чака. 82 кг. Това е като спортуваш, просто ти се яде някаква здравословна храна. В момент, в който изпусна ден-два, it's over, идвам ето тук, при чипса. It's over. Една потна биричка. Давай от тук. Много терапевтично е да караш служебната кола. С Радо за цял живот с музика сме научили, че сме Педали. горе-долу хамали. Айде да кажем хамали. Нищо, въртиме го. Да. 10 и нещо е. Цял ден си мисля за това тичане днес. Обърках кордите и чуеш добре. Не ми звъннаха за новата работа, което е малко не е готино, защото чаках 2 седмици, но it's okay. Поне някой да свири, като аз не мога. Балак. Сега. Absolutely nothing. Май пак трябва. Good job, buddy. Престани да правиш точки, бе. Хайде, бе, Юди.
Май ще стига толкова. Тъпа седмица. Но, сега с Ванката ще гледаме някакво филмче, ще сготвим нещо. Преди това, излезох да правя спринт за 30 секунди. Страва имам много яка джаджа, в която ти казва рекордите на ватовете ти за различното време. И видях, че на 30 секунди ми е много слабо. Сега отивах и го промених. Сега сменям маратонките и искам да видя как е стичането, защото все пак до година видиш 100 дуатлон. Какво става, има ли някой? Есен иде. Днеска с прогноза за дъжд. Аз карам към копитото. Много е приятно, свежо. Вече си виждам парата от устата, която излиза. И така, успех. Още малко колело и затваряме сезона. Тичаме. 3 по 10 набирания, 3 по 15 кофи. 3 пъти пипаме лоста с пръсти за корем и се прибираме. А сега отивам при Дани да празнуваме 1 година от катастрофата му. Тоест празнуваме, че е жив. Новите на Металика. Кажете нещо! Намдъте нещо! Тръгваме. Лостовете на Алеко. Днеска казаха, че ще вали, но планината си е супер. Сега ще тичам надолу и ще си хвана философския сегмент по Витоша 100 и ще завърша на старта. Готови сме. Значи 2 км тичане загрявка, после изкачване 45 минути до Алеко. Тръгнах от някъде километър под разклона за Симеоново и после като от Алеко слизане 10 км до Националния исторически музей. Подсъках малко с Райан от GMA. Няма да ви казвам колко ме пръсна. Размера има ли значение? Така, се ми казва, че няма. Се ми казва, че няма, човече. Долу при нас просто смъртните. В мазето. И да приемам по едно кафенци и да си говорим и да разбере, че няма да се смея. Трябва да снима. Какво мислиш за LGBT и HDMI обществото? Няма нищо по-хубаво от това двама души да са един за друг. Екстремна личност ли си? Моите приятели казват да, но според мен съм едно добро момче, както казва Любо Килов. Отивам в момента на фотосесия, но неделя вечер тя ще продължи до късно, няма да има транспорт. До Слатина е тегав нощния, закъсня много за работа. Колата ми е развалена и ще хода с колело с клитовете. Закъснявам, валиме дъжд, но поне съм по официалните панталони. Коя ти е любимата група? Oasis, Beatles, DD, Metallica. Топ. От по-новите харесва много стойност от Пазарджик. Бачи Коло. Оп, какво виждаме тук? Ми вали, ама мисля се пром. Защото иначе ще си чакам тук 100 часа. Без какво не можеш? Без моите приятели, с които прекарах целия ден в снимки. Айде, бачи Кико. Аз и ти. Тъкмо ти е време за баня. То, дъждец е окей. Че след 6 часа сме на работа. Това си го работя само от началото, направо си го взимам. Този човек там е ли да ме ръбне? Да, мерси. Тук локвичка. Не знам дали се вижда нещо, ама... И за финал се пребих на газ. И все пак, Пачкико ме прибрал дома. Единствената храна, която има, е полуфабрикат някакъв, дето майка ми даде преди година. И просто изсипах всички подправки, които имам и ще го изявам като супа и това е. Днеска дълъг ден. Ето ми паднете от вчера. Точно на завоя. Не мога повярвам, този автобус го изпускам 3 дни подред и е през 20 минути. Тичах до 4 километър и го изпреварих. Тялото ми от 20 км в планината е абсолютна леща. Но добре, че ме боли сега 9 месеца по-рано от Витоша 100, за да не ме боли тогава. Почваме да готвим, защото имам да черпя. Ми каза едва ли не, че съм Не мога с теб, отказвам да се преструвам. Какво някога сме били, освен
Let your mind do reason, cut the belief. Нещо такова тук. Да. Ти направи половината песен. Добре, няма проблем. Ми прави най-великото маскарпоне на света. Ема, че видяхте, it's over. No. No. Аго, Антони Джошуа. Вижте наляво. Ало, тираджията, искам да спя. Нала. Спирай тира. Бананче, мед, лимон, хималайска сол, магданосче, куркума, джинджифил, канела. Какво толкова търся в този Кремиковски по нощите, не знам. Но нещо ме дърпа към него. Манастир е затворен. За първи път изкачвам в зона 2. Изключително приятно. Милата ми София. Много ме беше страх, като излизах от Ботевградско шосе. Си викам, къде тръгвам по нощите на този вятър към квартал Челопеч. Обаче се надъхах. Казах си, това е тренировка за Витоша 100 някой път, като ще е тъмно и ще е ужасен вятър. И ще имам база за сравнение. И се надъхах, представих си колко ще е яко да се изкачвам. И се получиха нещата. И оттам нататък беше супер приятна тренировка. Тоест много е до нагласа. Не знам какво съм правил неделята във Витоша, обаче краката са ми още на камъка, е сряда. Явно, като тичаш надолу, активираш много мускули, дето никога не съм ползвал. Но да живее колелото. На колелото, колкото и да те боли, си въртиш, няма никакъв проблем. Соев сос, майонеза, горчица, сол, пипер, червен пипер, куркума, сега ще му сложа лук, чесън нямам, сос терияки също е супер, но нямам, но имам един сос от манго леко летив, ще сложа. Това пиле се слага на фрай 15 минути. Ето тук, след като извадиме ориза. Оризчето знаеме рецептата вече. Аз ще да тичам сега, но съм уморен, навън пере гаден дъжд, затова просто ще хапна ориз с яйца и ще бързам да лягам да спя. Ям и чипс, full disclosure, не е от този готния царевич, ще да по-леки. Ще влезем в... Снежец. След малко отиваме на участие и за мой късмет отмениха утре състезанието от събота за неделя. Кой знае, че ще се наспя. Само чека е готов. Да ще видим горе какво е положението на Витошата. Студеничко. Не е толкова студено. Обожавам Витоша. Като една огромна стена, дето няма край нагоре. Представете се, нямаше нищо тук. София ще да е толкова по-скучна. Уф! Измръзнаха ми, да не казвам какво. Сменяме чорапите и излизаме да тичаме рекавери. Карахме от тихия кът. Не беше планирано. Разбрах, що не се кара на снега по летни дрехи. Краката ми изтръпнаха, не си чувствах пръстите, но беше свежо. Потичахме съвсем спокойно. Сега готвим пиле с ориз. Една лещичка потна ще направим с ванил, с морковче, лучец, чесън. И после цял ден лежим и се подготвяме за утре. Много се кева в редута, като се засека с Неделчо. И той бута бебето и сядаме и почваме да одумваме всичко. Ох, чедо. 5 часа, оправяме се и тръгваме към Васил Левски за транспорт към Железница.
Това е може би най-смешният начин, по който някой отива на състезание, но нямам дрехи в момента други. Ето го младото Раши, който ми носи ръкавици и шапка. Ходил пеша от много време. Раши ми донесе на Левски ръкавици. Като на зелено училище сме се едно. По чайче. Нещо ми пречите малко, айде. Раши, ако знаеш какво те чака... Айде, машини. А миналата година какво ядахме? Нещо беше в някакъв стакан с... Камени, Раши. Голямо газане. До коляно. Ей го е. На черни връх. Опа. Ай, гати, обците. Айде, Цецо. Тук сме хора от СМГ. Срещнах си стар Даско. Гати, красотата. Айде, кучо, зона 2 сме с тебе. Опа, миленькото. Невероятно състезание, много ви го препоръчвам. Толкова беше красиво, че забравих да снимам и просто от черни върх надолу едни 13 км. Просто си тичах и умирах от кеф. С добро темпо задминах бая хора. Беше много яко. До година задължително пак. С Раши и Камен тръгнахме смело, обаче аз бях без яке. И горе на билото, като задуха, аз трябваше да тичам, иначе ще да стана на висулка. Перфектна постна лещичка. Понеже количката е на години, стартера нещо трябва да работи. Не акумулатора, не е ключа го сменихме. И до нас има буквално пред колата ми пътна помощ. Та звънах и ще се оправим с човека. Да. Взимаме ги тия 6. И после другите 6. Да, добре, става. Добре, разкажи историята за Леко. Ай, на здраве. Моля се, не ме снимай сега, че съм дебел станал. 6 плюс 4, 10 унищожени пици. Браво, Раши, 2 килими света, 8 големи пири и малко. Беше ли това? Киката бе така, чакайте, имам full circle moment. Преди 20 часа от тук си хванах деветката за черни връх. Ай, ходим лещичка да хапнем. Много добре. Така се изкефи за лещичката, няма добре. 7,5 и излизаме да тичаме. Пръснах си рекорда на 5К, най-сетне под 24 минути. И на Софийския мога пробваме и под 23 минути. О, бананка! До тук добре. Нямам никаква представа какво се прави. Излизам да тичам с някакви стари дрехи на баща ми. Малко си надебеляла. It's okay. И аз съм надебелял. 10 км общо, като последните бяха в парка, между лостове се опитах да спринтирам и последния километър успях да го направя под 4 минути. Като малък, рекордът ми беше 3 минути и 20. И до година планирам да го стигна. Ужас. Централната. Това си най-добрия майстор. Стана. Кирил Маричков, обичам те. Мяу. От нас до Кремиковци за 46 минути. Тренировките си казаха за пореден път думата. След рекорда, само при Елея, те донеса
очилата. Аз си ще носи очила, ще надъхам, че е много готино и ще й кажа, че съм ги посветил със свята вода от Кремиковския манастир, което забравих да направя, но имах доброто желание. Ще си супер сладка. Служи си ги, служи си ги, служи си ги, служи си ги. Чакай, че си ми запотели. It's over. Да. Много си сладка. Я кажи нещо на хората, някой, ако е уморен в момента и му е трудно в живота, да го надъхаш, да кажем нещо хубаво, позитивно. Да направят мост отгоре. Я го покажи. Да. Добре, чакай. Добре, спокойно. Браво, бе, машина! И сега се пускам назад. И се сгъвам. Пускам. Значи някои хора, няма да ги назоваваме, като господин Ненов, да си седат на топличко вкъщи, да си въртят на зуивчето, да им носи мама баничка, нещо такова с кърпичката пота да им забърше. И като излезе вече навън и направи подуване до Кремиковски манастир за това време, вече да ми звъне, да му кажа 2-3 номера, да си запише в тефтерчето. Кажи какво е страх. Сега само трябва да доди. Ваш звук. Айде на потната водичка. Аз не моля да я дингна. Ти неандерталец просто. Ще си такова кръстокос, нали? Влачи. Ще влачиш. Като почнеш хаповете, може да се носиш. Обаче от тук не може ли? Кръста, леко. Ама ако е с техника. Ако е с техника можеш, ама да не е спрешен. Мисля, че това е изключително косвено. Добре. Тихи и спокойни. Отивам да страдам. Айде, ела. Миренката. Това куче там се казва Гошо. Всеки, който живее в Яворов, го знае. И на Гошо си разказвах уроците по история 11 клас. Представяте ли си? Не искам да смятам преди колко години е това. Ето тук живее той, зад нашия бок, където е сестра ми. Основател на 5 км рън, когото много добре познавате, и спортният директор на Уизер София Маратон. Браво, перфектно време правиш. Айде. Как беше? Браво. 7 часа и 15. Трябваше да бягам само вчера 5 км, обаче толкова много приятели ще бягат днеска халфа или маратона. Пешо, Бачев, Ненов, Емо, Раши. Кажи какво е страх. Не беше ли стар приятел? Аз ще летя, ти ще ме гониш, да, ще ме гониш, да. Няма Тук спираме и следва следващия епизод, който се контузвам тежко. Също и смених работа, започнах нова банда. Нещата се наредиха. Ей, как сняхме от тази коса, също ще разберем. Сестра ми е замесена.